Здравейте хора, аз съм Ghostboy BG Gaming и днес ще играем в Minecraft. И вие просто вижте на новия свят, къде ни е пуснал в някакво село. Та сега аз знам къде трябва да отида, къде са нещата. Сяно, кажи нещо. Малко да намаля този топ звук, защото на миналото видео се беше получило прецакване. Ето е тук, има неща. Чакай ме, Васко! Ето тук трябваше да ги взема. Бати готините работи има вътре. Къде имаш? Къде си? Я да видя оставя. Аз съм намирал 2 диаманта, ама айде. Това. Мога да го намеря. Така, айде. Добре, първо, какво трябва? Да съберем дърво. Тук си имаме печка, имаме всичко. Даже си имаме и храна. Няма да труша къщи, малко. Не троши къщи, бе. Ще отидем да си вземем материали. То път тук някакво... Аз трябва да отида в друга къща да си взема работи. Ма то няма, то е само в една. Заседнах! Ела ми помогни. Ела ми помогни. Няма нужда. Сто, смъкнах се. Само в една ти обра всичко. Аре бе, ще дам, ма! Извините. Виж къде смятам да живеем, ела. Не мога да седнах в един кладенец. Ти сериозно ли? Да. Чай, аз ще го счупа. Имам чувството, че чупа обсидиан. Аре. Виж къде. Сложи го. Тук, виж. Тук. Кой ще кажеш? Чакай. Майко, къде е вратата? Те селени рипат ли, бе? Чакай. О, майко. Ама как ще го сложим, нали чупа с ръка, бе? Ето къде е къщата, запомни. Аз имам да взема дърво. И ела с мен. Ела с мен. Аре, ела да вземем дърво. Аре, дай. Аре, ще провалим. Убил на овца се легла. Къде? Она, е там. Е там. Убия. Аз ще събера малко дърво. Тук си имаме и книги, между другото, които мога да оберем селените, което е много готино. Аре, бе, мил. Чакай, че овцата много бяга, не мога да убия като хората. Убиха. Уби ли? Аз събирам дърво, ще събера там 10, 15, 16. Да, найдаме меч. Трябва да премахвам. Да преплувам някаква тук река. Здрасти, селенче. Може да търгуваш с селените. Между другото трябва да убием селени, защото много ми забила тях. Или това е просто FPS. Ми пада. Ще взема жълби един кон. Какво викаш? Жълби един кон. За какво? За кожа? Как мога да убиваш конете? Не те е срам. Така. Боже. Ша-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Штоп. Така. Не. Легни на другото легло. Тук си имало мозе. Ти къде си са? Чакаме се пред нашата къща. Добре, окей. Значи пак трябва да плюм. Ще се отдава. Ап. Аз те виждам, ти си вече пред нас. Какво искаш да пълно ли? С мебели Виненов. Не прави рекламации. Айде да гледаме и какво искам. Колко овце уби? Една. Нали много е гадно?
Аре бе, не мога да се кача. Бати готини, така ще сме намерили. Чакай малко, имам 17 дърво. Направи ми. Имам железен нагръбник. Откъде? От една къща. Да. Ето, чакай сега. Стой бе, ела тука. Къде отиваш? Мога да направя. Сега знаеш какво ще направя? Такава. Ножица. И като намериш овца да я бръснеш. Добре. Ще направя две. Дай ми я. Две ножици направих. Дай ми едната. Ако може. Аре бе, ще не мога да фърля. Ако те удари. Ето направо. Ау! Без да искам да еш. Така. Аз излизам да търся овце. Аз слагам 2 честа. И... Да надяваш да намеря овце. Какво да направя? Искаш ли да ти направя обувки? Не знам, може. Окей. Тук няма. Направих ти обувки. Добре. И как не може да няма? Остави ги в честа. Аз щях да дойда да ти ги и да ти ги дам. Аре бе! Гле! Абе, брат! Чакай, че баш да падва. Тук тази врата проклета ли е? Каква е? Гле! Кажете ми, какво става тук, бе? Прокълнато ли е това село? Чакай, тук става. Имаме 3 обсидиан и хляб имам. И 5 ягод. Има ли вълна някъде? Чакай да видя. Къде са? Благодаря за покусите. То па-верно няма овце, бе. Абе, как няма, бе? Майя, защо мене винаги не ми заплата в момента? Как се стрижа овца? Стрижене. Хоп. Даде ми точно за едно легло. Чакай, сега и пак ще острижеш, ще не правим легло. Аз ще намеря друга през това време, защото ти има явно спиш пред телефона. Те се имат овце. Тук тия ферми. Как лаги, майко. Съжалявам за този епизод, ако ви лаги много. Она овца яда ли? Аз отивам пак да стрижа. Аре, яш, бе. Чай. Аре, яш, бе. Карам я да не яде на сила. Яда ли? Яде. Сега ще острижа. Опа, не. Опа. Аре бе, стой на ню место. Трябва да те острижа. Сяно, беги бе! Беги бе! Беги бе! Стрижа, аз ще острижа. Остризаха. Трябват ни още 2. Защо бил на овца, бе? Трябваше да си направим ферма, бе. Че си. Сега да убия. Не знам. Та сега ще яде. Яш. Абе, няма гледай, бе. Няма гледай, че разсейваш. Няма гледай, бе. Обърни се с гръб. Обърни се с гръб. Така, няма гледай. Няма гледай. Остия. Удари един път. Така, панк. И тя сега ще яде. Ще бяга и ще яде. Аре, аж, бе! Овца тъпа, бате. Най-тъпото животно. Най-накрая. Аз тук тия крави не ги береш, ясно. Айде, яш. Някъде... Абе! Ще убия, ей. Не отивай към нея, бе. Ето. Абе, сега на това вече става нощ, аре, извади в къщата. Ти ще излезеш, докато аз спа. Тук няма никакви факли. Сяно. Кой ще правим, бе? Аз направих едно бяло легло. Аз си 12 вълна, чакай. Ма ти трябва много. Ти трябва още 2.
Давай, острижа. Колко ти даде? Едно. 2 имам. 2. Идвай. Дай ми вълната да ти направя легло. Вкъщи да не го такова. Бързо. Опа, взех си морков. Там ще ям нещо. Да. Давай, влизай. Първо. Давай, бързо, идвай. Бързо, дай ги. Дай ги, че аз имам дърво. Не! Аре бе, дай ми ги. Къде ми е храната? Аре дай я бе, после ще я върна. Бързо, легло. Прези от бяла вълна спреш. Бързо, къде си? Затварям вратата. Легла си, айди. Ти летиш във въздуха. Виж. Айде, лягай си. Легнах си. За сега ще си позволим само бели легла. Нищо, че аз... Червено, така. Може ли Храната дай, аре да атакуваме, бе. пешния? Да. Аз отивам да взема такова пещ. Да взема аз по пещ. Да взема пещ. Много готино. Да взема, да си направя кирка и да взема камък и да си направим печка. Така, едно такова. Един меч. Добре, аз отивам да такова. Да взема камък. Тя сире не лечи от ли това село? Убий ги. Ела, ще ти дам меч. Не. Убий ги, те са много гадни, от тях ми почва да ми лаги. И ще бъде кофтино видеото. Умери. Убивай ги, докато аз вземам камък. Къде го хвърли? Там. Аре бе, колко трябваше да копа тук да... Тя убих двама да тук. Убий ги всичките, не ни трябват. Няма да събираме емералди. Аз тук ще събера много дърво. Майко, хич ме няма незве. Дърво, камък. Скирка, аз си копая, тупай камък. Хоп. И още. Какво тук е станало, бе? Оргия. Ох, така ще се бъгне. Аз си слушай, затвориш ли вратата, бе? Защото тук отвънка имаме ремонт, да ни правят барбекю и нещо. И първо. Ама как не да целя дупката? Как си тресна пъта. Така, и вече се скайфвам нагоре. Слънцето. Его слънцето. Там накрая долу. Езерцето. Дай. Аре, бе, аз вече окланях. Ти къде си? В една. Какво правиш там, бе? Сега ще кажа къде съм. Докладенеца. Аз ще си направя печка и ще такова. Ще изпеча нещо. Трябва хора да свършваме скоро това видео. Даже трябва да го свършваме вече. Намерих черна овца! Добре, аре, идвай да такова. Черна овца. Добре, не убивай! Не убивай, ще влеза в кланица. Добре, хора, надявам се това видео да е харесало. Дайте, просете го един лайк да се видим в следващото видео и чао. Бързо!